Всеки пети българин е беден. Според статистиката 1 милион и 600 хиляди души живеят с по-малко от 211 лева на месец. Според изследване на Института за икономическа политика, 70% от хората с кредит се затрудняват да погасяват задълженията си. И още тревожни данни. Само в Румъния децата са по-бедни от българските. Стана ясно при старта на европейска кампания срещу детската бедност. У нас над 420 хиляди мълчугани живеят бедно. Българите сме на последно място в Европейския съюз по покупателна способност, а от всички европейски страни след нас са само още 7 държави. България е на последно място в Европейския съюз по брутен вътрешен продукт. Това сочат данните от анализа на икономическото министерство. Едва около 1/4 от българите са доволни от стандарта си на живот. Това обяви на своя интернет сайт Международната организация за социологически проучвания Галъп. Евростат отчете покачване на нивото на безработицата у нас и ни нареди на последно място в Европейския съюз. София е европейската столица с най-ниско качество на живот. Това показва проучване на американска консултантска компания. Всичко е много скъпо. Люксембург е най-богатата страна в Европейския съюз, а България най-бедната. Това показва изследване на Европейската статистическа служба Евростат. Най-ниското почасово заплащане в целия Европейски съюз е в България. Установената минимална надница за час работа у нас е под 1 евро, а най-скъпо платен е трудът в Люксембург. Данните са на Международното бюро по труда. Българите са най-ниско платени в Европейския съюз. Последните данни на Евростат потвърждават статистиката, че средната работна заплата у нас е най-ниската в Съюза. Това е домът на Елена Александрова и нейния съпруг. Живеят в крайна икономия. Децата им също едва свързват двата края. Едем най-лошия хляб в Европа и на това ще му се сложи край. Имахме 3 вида хляб, бял, добружа и черен, но имахме истински хляб. Сега имаме 30 и не ядем този хляб, който заслужаваме ние и нашите деца. Тревожно е състоянието на българското здравеопазване. Около това мнение се обединиха повечето от експертите, които коментираха националната здравна стратегия до 2020 година. Ние сме на последното 33-то място в европейската класация на индекса на потребителите на здраве за миналата година. Недостатъчното финансиране е един от основните проблеми, които отчетоха експертите, като подчертаха, че в Европа се дава 2 пъти повече за обществено здраве. В истинска битка се превърна пазаруването днес в новооткрита верига супермаркети. Заради промоциите хиляди щурмуваха магазините още в ранни зори, заделили прилични суми от поне 200 лева и въоръжени с пазарни колички. В борбата една жена пострада и беше приета в болница в Сливен. В София майка за малко да изгуби сина си. Заради наплива се наложи охраната да бъде подсилена с полиция. Нетърпеливи клиенти се бяха скупчили пред входа още при дори по-тъмно. С наближаването на официалното откриване напрежението започна да ескалира, а постигането на заветната цел да преминат през охраната се превърна в мисия невъзможна. Никой не искаше да изтърве промоцията на краставици за 33 стотинки и банани за 69 стотинки. Като ви натискат, нямате въздух. Какво стана си на мил? Ето ви къде е. Алекс! Момче ли е? Момиче ли е? Алекс! Алекс! Алекс!
Това са картини, които на нас са ни познати от всички държави. Хуни сме, хуни! Какво става сега? Ами станала е тук и само тя да се. Те сега, че надигнате, груди, надигнете капака, за да може да се ваза. Епа няма така па да стане. Тук е, да.